Предаването днес. Взаимоотношенията във воинския колектив. Поздрави от родния край и изпълнение на Георги Христов. Няма по-скъпо от отечеството. Тема с продължение. Софийското изкуството. Добър ден! И тази есен във военно-строителния колектив дойде ново попълнение. Към всички млади воини отправяме нашите сърдечни пожелания за здраве и успешна служба. И нека знаят, дисциплина, уставен ред, уставни взаимоотношения, ето, това е разковничето, за да бъдат ведри воинските им дни. Тази тема започва и днешната ни среща с вас. Животът в казармата протича по строго установен ред и разписание за деня. Живот по устави, които изискват точно изпълнение на заповедите и разпорежданията, които определят взаимоотношенията във воинския колектив и отговорностите на длъжностните лица. От голямо значение е организацията на възпитателния процес за осигуряване на нравствения климат и етиката на воинския живот. Нашият репортаж днес започва с развод на карула в поделението с командир капитан Петков. Още ранен след обед, все още войниците са на обекта, но в казармения район всичко се извършва съгласно изискванията на уставния ред. В това време на строежа продължава друга дейност. На пръв поглед доста по-различна от приетото виждане за воинския делник, но и тук всичко е подчинено на уставните изисквания. Само така може да се осигури плодотворното взаимодействие между хората, другарската взаимопомощ и спазване на нормите по безопасността на труда. Завръщането от обекта, приемането на взводовете от дежурния по поделение, те на пръв поглед обикновени делностни неща, но всички те са точно определени задължителни. Настъпват часовете, когато командирите имат повече възможност да контактуват с войните, да полагат грижи за тях, да ги възпитават. Правили ли сте такива наблюдения? Кои войници, какви вещи са заплатили, как са се загубили тези вещи? Да, това е един твърде труден въпрос. Има вещи, главно се загубват по две причини. Едната е, че най-много липсват вещи на войници, които са с по-нисък образователен цел, с по-ниска култура и те просто нямат изградени навици да стопанисват своето имущество, това, което им се полага. Другата група, това е на войници, които са извършили дисциплинарни нарушения. Най-вече отклонение от военна служба, това става предпоставки за липсата на тези вещи. Ако отиде някой на лечение и не си прибере вещите, някой полага ли грижи? За отделата, чаршафи? Въвели сме практика в поделението, че командирите на отделение са задължени да прибират тези вещи на войниците в гардеробните. Имате ли наблюдение, кой войник, примерно, не е получил запис през последните 2 месеца? Нямам конкретни наблюдения върху този въпрос, но мога да кажа, че нашите войници ги пускаме в месеца поне един път в домашен отпуск и те са като се отидат по своите родни места, имат възможност сами да се вземат пари от техните близки. Но по принцип се личи кои войници имат пари,
и кои нямат, най-вече когато трябва да се отиде до лавката, за цигари, за някакви закуски. И водим разговори с тези войници, защо нямат пари за проблемите им. Намирате ли някакъв начин да им помогнете на тези, които са материално? Начините на тези войници са два. Един е да бъдат пуснати в домашното, да могат да вземат пари, да посрещнат някои насрещни нужди в поделението, и другия начин е с тези допълнително, с тези наднормени възнаграждения, които получават всеки месец войниците. По принцип, тези войници, които са и материално затруднени, те се знаят това положение и са много по-старателни в труда от другите войници, които не разчитат на това нещо. Така, а пък налага ли се все пак често да се проявява индивидуална грижа към определени войници? Налага се, все още имаме войници, които трябва да се грижим бащински за тях. Например, в моя взвод това са редник Васил Генчев, редник Михайлов, редник Христозов, които са затруднено положение и трябва семейно положение и трябва да им влизаме в тяхното семейно положение да го... И това е най-вече... По-конкретно сте направили за това? Конкретно пускаме ги по-често в отпуска, да решават своите семейни проблеми и също, когато, както казах по-рано, за това наднормено възнаграждение. Да, какви конкретно са тези проблеми? Едното момче, кръгъл си рак, има оставена къща, за която трябва да се грижи, в нея няма никой и просто е оставена така, изоставена е къща, там всеки път, когато се другите върне... вероятно имат междуличностни отношения. Другите, да, един е с... живее в село Жеравна, но тяхното семейство са овчари, те са високо в планината и въобще не полагат абсолютно никакви грижи за него, нито записи, нито други неща. И ако момчето не отиде той да се погрижи за себе си, Вечерите в поделението, предоставящи и лично свободно време и осъществяван по програма културен отдих, са особено показателни за нравствения климат в колектива. Тази вечер войните гледаха филма на киностудията на Народната армия за един военно-поправителен батальон. Предава подсъдимия редник Асен Ангелов Сандов, роден на 23 октомври 1967 година. В името на народа днес Плевенският военен съд в днешния състав присъди. Признава подсъдимият редник Филип Перев Стоянов за виновен... В името на народа Плевенският военен съд в днешния си състав присъди. Признава подсъдимите редник Стефан Маринов Колев, роден на 15 май 1966 година, и редник Божидар Киров Янков, роден на 16 април 1966 година, и осъжда редник Колев на 1 година и 8 месеца лишаване от свобода и редник Янков на 2 години лишаване от свобода. Всички ние сме впечатлени особено много от филма, който видяхте, момчета на 20 години. Кои са според вас причините, за да бъдат тези момчета наказани и стигнат до тук? Една от причините бих могъл да кажа, че е дисциплината. При недостатъчна дисциплина се получават разни аномалии. Бих казал, че това е една от главните причини. Другата причина, която искам да изтъкна, е да се взима помощ от по-старите войници към по-младите. Може би една от другите причини е тяхната семейна среда, в която те са израснали. Бих желал да поставя един въпрос. Къде стои комсомолът в съдбата на тези хора? Чухме, че голяма част от престъпленията, които са извършени, това са посегателство към другарите, което говори, че този човек у него няма изградено чувство за колективизъм. Има вина в това отношение и дежурният по линия, който е
Може би не си гледате много сериозно задълженията. Може би известна вина има за това и другарския съд на честа. Във филма също беше засегнато, че някои от момчетата, по-стари войници, вършат издевателства над по-малите. Мисля, че ние би трябвало да имаме много мислене в отношението си. Ние не сме бойно поделение. Пред нас хората често трябва да бъдат оставени сами, както се казва, на самосъзнание, но някои хора нямат това самосъзнание, поради причина, че не са го придобили още в времето на своето единствено обучение. Също така смятам за взаимоотношението между старите и младите войници, че това е нещо, което се е вкоренило в армията още с нейното създаване, и за да може да се премахне това нещо, просто трябва да се причупи нещо в нас, в войниците. Неформален лидер в нашето поделение бих казал, че не може да съществува, но при условие, той може да съществува при условие, че няма добра организация, че млад сержант от старшия назад на командирано отделение не си гледа абсолютно задълженията. Слабата организация от страна на офицерския състав може да предизвика появата на неформален лидер. Някои от офицерите понякога се обръщат с невнимание към отделените си командири и въобще. И оттам идва вече и слабата организация в отделението или в взвода като цяло. И вече някои от войниците създават свое лидерство сред останалите и ролята на млад сержант се губи. На това си поделение, специално в първо дружество, на което аз съм подполнски секретар, до сега не съм констатирал да съществуват такива неформални лидери. Поне аз не съм допуснал, защото изпълняваме длъжност като командир на отделение. В продължение на моята служба, мисля, че в първо комсомолско дружество такива хора няма да съществуват. Единственият начин, по който може да се премахнат тези лидери, да се засили влиянието на младите сержантите, като това се постигне именно чрез упорита работа от тяхна страна, да се достигне до съзнанието на хората, да могат те да им вярват, да се уповават на тях, да бъдат някаква сила. Утре те ще бъдат пак на строителните площадки, изградени от техните ръце и се издигат нови корпуси. Но не по-маловажно е какво другарско чувство, колективизъм и духовна чистота е изградено от младите хора. Към това е насочена ежедневната командирска грижа и изискателност, защото без добър нравствен климат няма да е способен воински колектив. В студиото е началника на щаба на строителните войски, генерал-лейтенант Васил Пенчев. Другаро генерал-лейтенант, това, което видяхме в филмовия репортаж, дава основание за коментар, но нека преди това чуем музикалното изпълнение, което сме подготвили, и поздравите от родния край. Много обич Лилия Райкова от София и нейния мъничък син поздравява своя съпруг и татко, войникът по имен Райков. Най-топли чувства от родния дом са частичките от братчето от Светелин и родителите на редник Христо Цветанов от Плевен. От баба и дядо на Георгия Танасов от Пазарджик, близките на редник Стоян Стоянов от Перник, Бенко Георгиев от село Копиловци и Михайловградска област, Иван Точков от Русе, Петър Църнев от Варна и съученика на Мария Василева от Рябна, редник Радослав Кондофет. What
така да продължиме по темата от филмовия репортаж. Вероятно, генерал-лейтенант, вие като началник на щаба на строителните войски, как преценявате на какво се дължат неуставните отношения в казармите? Цялостния войскови живот, в това число и взаимоотношенията, се изграждат на основата на законите, на уставите на въоръжените сили на Народна република България, на нормите на социалистическото съжителство, на общочовешки норми, нравствени, морални, етични и други. Това е известно. На вашия въпрос. Наистина, за съжаление, в войсковите колективи между военнослужащите се допускат и отклонения, неуставни взаимоотношения и неуставни действия. На какво се дължат те? Причините са много, но главно искам да се спра на две. Първо, недостатъчна лична подготовка, образование и недостатъчна култура. На второ место, недостатъци във възпитанието, в характера на някои военнослужащи, липсата на достатъчно съзнание и чувство за дълг и отговорност пред народа, пред родината, пред семейството, пред другарите и пред обществото. Тук основателно възниква въпроса каква е отговорността на командирите и на дежурните длъжностни лица. Нека към категорията на командирите причислим и политработниците, щабните, инженерно-техническите тилови кадри, също така и нашия сержантски състав. Личният пример, личната подготовка, умението за работа с хората, умението да се ръководят колективите, от това в крайна сметка зависи общия успех и конкретно в случая успеха по изграждане на здрави уставни взаимоотношения и взаимодействия между военнослужащи. Кои от прилаганите мерки ни дават основание да считаме, че злото ще бъде победено? Наистина, неуставните взаимоотношения и неуставните действия между някои военнослужащи са част от злото. Убеден съм, че това зло може да бъде победено. Но това ще стане с времето и с всеобщи усилия на всички. Да, казват, че за 2 години е трудно казармата да направи това, което семейната среда, обществото не са сторили за 18 години с тия млади хора. И въпреки това... Това наистина е така, но в продължение на 2 години ние също можем да направим много в това отношение. В хода на преустройството и обновлението на нашето социалистическо общество, нашия живот все по-близко се приляга към нашия идеал и все по-съвършени ще стават взаимоотношенията между хората. Това зависи от нас всички, включително от генералите, офицерите, сержантите и войниците. А аз имам и още един въпрос към вас. Тези дни видях на работната ви маса много писма. Какво съдържат молбите, които получавате? Какви искания се поставят? Как ги решавате ли? Да уточним. Става дума за писма, свързани с службата на войниците. Такива писма наистина пред нас се получават много. Те са и от войници, и от родители. Какви са исканията? Исканията главно са в 2 направления. Първото искане е да се преместват войници на служба по-близо по месторождение и местоживеене на техните близки и родители. И много ли от тях са основателни? Не са, голяма част от тях не са основателни. И онези, които са основателни, ние решаваме, а неоснователните остават
нерешен, Да, без последствие. неудовлетворен. Между основателните, кои имате предвид? Между основателните считаме тези, които са обявени в заповед на началника на войските. Това са събиране на братя-близнаци. Това са приближаване към местоживеенето на близките му войници, които са женени с 2 и повече деца, сираци и някои с тежко семейно положение. Останалите остават неудовлетворени. Благодаря ви, другари генерал-лейтенант. Надявам се, че ако получим писма от зрители с въпроси от вашата компетентност, вие ще се отзовете и за други срещи тук в студиото. Да, разбира се. Анкърската измамна пропаганда, продиктувана от престъпните догмогвания на пантюркизма, хвърли хиляди хора в бездната на неизвестността и печалната участ. Десетки войници са засегнати от лековерието на своите близки. Нека чуем мнението на един от тях. Роден съм в село Ебоно от 69 година. Основното си образование завърших там. По-късно кандидатствах в средно специално художествено училище за промишлени форми и дизайн. Казано, където бях прият. В 1988 година завърших 12 клас, след което бях прият в Великотърновския университет. Профил педагогика на изобразителното изкуство. Сега карам редовната си военна служба и съм първа година. Художник на поделението съм, където подготвям нагледната агитация и украсата. И при свободното си време, когато така не остане свободно време, се рисувам така свободни работи, с което да си поддържам формата, ако може така да се каже. И то се отнася до събитията, които стават напоследък. Съм, така бих казал, разочарован, защото и моите родители заминаха, с изключение на баща ми. Двамата ми братя, които са женени, майка ми замина с тях, при 2-3 месеца стават вече. И все още живея с надеждата, че ще се върнат. Заминаха даже без да ми се обадят. Смятам, че родния край винаги трябва да се пъства човека, защото той оттам черпи живителни сили, за да живее и така изведнъж да се изостави всичко. И да ходи някъде друга и да се търси така по-уютно място, по-прилетило от родното, се струва, че ще е трудно, даже непосилно. Капитан и инженер Динко Петков и медицинският техник капитан Руси Дончев се срещнахме в момент, когато обсъждаха въпроси, свързани с ограничено годните за военна служба младежи в поделението. Така тази тема попадна за трети път във военна почта. В ежедневната си работа, командването на поделението, полагаме немалко грижи за подобряване на условията за труд и отдих на военнослужащите. Има една категория военнослужащи в поделението. Това са категорията на ограничено годните за военна служба, които със всяка измината година процентът им нараства. А условията на труд в поделението са нелеки. Тези хора ни създават немалко грижи по устройването им на подходяща работа и, разбира се, по възстановяването и тяхното лечение. Има военнослужащи, които 1-2 месеца след като са постъпили на служба,
се уволняват по болест. Така, например, редник Димирев с тежка форма на олигофрения, редник Пеньо Стоянов с язва на 12-пръстника, редник Стойчо Иванов също с тежка форма на олигофрения. Нима тези хора не са минавали през военно-лекарска комисия, то е необходимо ние да поправяме чужди грешки. На всеки един военнослужащ лежи производителност на труда, а с тези военнослужащи ние много трудно можем да я постигнем. Този въпрос е лежал и друг път на вниманието ни, но ми се струва, че в категорията на болестите, които са годни за военна служба, е необходимо да се изключат една част от болести, като например епилепсия, олигофрения, язва и други. И последните минути от днешната ни среща, драги зрители, ще отделим на един малък колектив, който има трайни постижения в прегледите на художествената самодейност и много сценични изяви. Това е камерният драматичен състав, нашият камерен театър, както го нарича с любов, в поделението, където служат офицерите Огнянов и Георгиев. Вие търсите причините за собствените си несполуки? За собствените си несполуки всеки сам се виновен. А при вас ще се попитам. В какъв смисъл? Ами буквално. Случвало ли се, например, да вдигнете телефона и един глас, който добре познавате, да ви каже: главната роля няма да играе куклата, която сте избрали, а онази другата кукла, защото тя е наша кукла и трябва да й помагаме. Не, при куклите това не може да стане. Всяка кукла се изработва за съответната роля. А след това всичко зависи от кукловода, от неговото умение с кръчки, от неговия темперамент и сърце. Знаете, за всяка кукла си има кукловод, така ли? Разбира се, знаете ли, понякога една кукла има двама, даже трима кукловоди. Щастливи кукли. А в нашия институт съвсем не е така. В нашия институт всичко е с конкурс. И на конкурса също се явяват куклички, само че 2 или 3 от тях имат кукловоди. Останалите разчитат на себе си и резултатът е един и същ. Вие за себе си ли говорите? Не, говоря за куклите. Не знаете ли коя кукла побеждава? Коя? Ами чието кукловод има по-висок административен пост. Това не е най-важното. Може да не говорим за това, да поговорим за вас. Камерният драматичен театър води началото си от 1978-79 година. Реализирали сме 12 постановки, от които 7 театрални и 5 от жанра разновидност на художественото слово моноспектакли. В репертуара на театъра намират отражение заглавие като старомодна комедия на Арбузов, понякога големите сини крила на Михаил Величков, дуел на Мар Байджиев, посребряване на Амалия Баджиева, разпален двойник въглен на Лозан Стрелков, черни очи за случайни срещи на Любомир Пеевски и Насаме всички на Александър Гелман. От моноспектаклите сме реализирали заглавия като Обичам ви хора на Петя Добарова, Недовършен свят на Станка Пенчева, Желязно време на Владимир Башев и други. Театърът изпълнява задачите за духовното издигане на военнослужащите и техните семейства. Носители на 2 златни и 1 сребърен медал от 6 републикански фестивал и 1 сребърен медал от 7 републикански фестивал. Най-добре намират изява и носители на медали са самодейците Кирил Скиров, Златка Георгиева, София Стратиева и Яна Петрова.
всесезонни моторни и трансмисионни масла за бензинови и дизелови двигатели, производство по усъвършенствана технология. С гарантиран минимален пробег. Диона Супер 12 000 км. Емера Супер 18 000 км. Улита 80 000 км. Производство на нефтохимическия комбинат в Плевен.